атаката на Ни в ляво Рафа Силва и на върха Кристиано Роналдо. Митрев, Терзиев, Иванов, Славчев, Карабельов, Тасев, Макенджиев, Божиков, Недялков, Малинов, Спас Делев и Тонев са сред резервите, които може да използва Ивайло Петев. Ето го на Ни, футболиста на Фенербахче, бившият такъв на Манчестър Юнайтед. Виждате на трибуните Ивайло Раданов, Краси Бълков. Минута мълчание в памет на жертвите в Белгия. Да си пожелаем да не се случват повече подобни неща, като това в Брюксел. И веднага след това отново да пожелаем успех на нашия отбор. Дано този път новото начало не е измамно, дано да бъде различно, дано да доведе до нещо добро и да ни накара отново да присъстваме на националния стадион Васил Левски и да изживяваме уникалната емоция да подкрепяш своя национален отбор. И така, начало на двубоя. Карлос Гомес от Испания ще е съдия на срещата. Не изглежда терена в много добро състояние. Ще видим как ще се развият нещата. Сега топка в предни позиции за домакините. Доста пространство има в дясно. Там струва ми се, това е Виериня. Да, точно така. Центриране веднага, още в първите секунди възможност за отбора на Португалия. Кристиано Роналдо сега шутира. За щастие, никакъв проблем тук за Стоянов. Естествено, той ще е голямата заплаха за нашите, но има една интересна статистика, която показва, че Роналдо не е особено убедителен в приятелските срещи на Португалия. В 40 мача той има отбелязани едва 11 гола. А иначе в 123 за националния отбор цели 55. Това може би показва, че Роналдо не се раздава в пълна степен в подобни мачове и всъщност може би е нормално да бъде така. Още повече сега, когато на Реал Мадрид предстоят толкова важни мачове в първенството, още следващата седмица предстои класикото, след това пък идват мачовете в Шампионска лига с Волсбург, там където Роналдо продължава да подобрява рекорди и да се стреми да бележи колкото се може повече, за да отвори значителна преднина пред следващия в голмайсторската листа Лео Меси. Така че това е до някъде, може би, добра новина за нас. Да се надяваме наистина Роналдо да не покаже какво може. В последните си две контроли Португалия записа една загуба и една победа. Поражението гост на Русия с 0-1 и след това домакински успех над Люксембург с 2-0. Това е нещо, което също би трябвало да ни вдъхва някаква надежда, ако разбира се, все още вярваме, че националният ни отбор е по-добър от този на Люксембург. Сега тук няма засада. Първа възможност! И добре, че там е Владо Стоянов. Каква само негова реакция след удара на Нани. Да, абсолютно никаква засада. Много лошо се подреди защитата ни. Прекрасно владя топката Нани, но и невероятна е реакцията на Владо Стоянов. Страхотен е той тук. Красна реакция. Трета минута на двубоя. Центриране сега. Там в наказателното
поле бе Бруно Алвеш. Той е човекът, който имаше най-голяма възможност от състава на домакините да играе с топката. За щастие не успя да го направи. Бруно Алвеш, между другото, също футболист на Фенербахче. Така както и ето този човек, който тук... Погледнете отново колко е елегантно. Страхотно овладяване, наистина. И удара след това бе на висота. За щастие Стоянов отговори подобаващ начин. Сега Роналдо. Вече в наказателното поле. Да видим. Роналдо и пак Владо Стоянов. Дано да издържат нашите на първоначалния устрем. Може би в 20-те минути, за които толкова често сме говорили в началото на двубоите. Може би тогава ще стане по-спокойно. Но до момента защитата играе изключително неубедително. И отново Бруно Алвеш бе там. Забележете къде се намира централният защитник на Португалия. Ето го и Фернандо Сантош. Той пое националния отбор на своята страна, след като преди това в продължение на 4 години ръководи Гърция. Много успешен период за него. Сантош е 61 годишен. В кариерата си на футболист се е подвизавал като защитник. Играл е за Ешторил Маритимо и отново за Ешторил, а иначе преди Гърция е водил ПАОК, Бенфика, АЕК, Спортинг, Панатинейкос, отново АЕК, Порто също така между 1998 и 2001. Ештрела Амадора и Ешторил. Пак Роналдо. И сега негов удар спасен отново от Стоянов. Нани. Много мощна е пресата на португалците към този момент и те успяват да принудят нашите да правят грешки. Ето тук как се случват нещата. Моментално биват атакувани бранителите ни. Пепе към Бруно Алвеш. Вляво от него е Елизео. Малко по-напред Роналдо, който игра с топката. Сега Елизео комбинира с Бруно Алвеш, който подава на Пепе. Бранителят на Реал Мадрид в дясно от него за Виериня. Сега Вилиам Карвалио. Този път нашите се справят още в средата на терена, където се умяват да отнемат топката, но дали ще я изнесат в предни позиции? Не. Моментално си връщат притежанието и домакините. Тя е насочена към Роналдо. Пита се там Мишо Александров по някакъв начин да изостри нещата, но не се получава. Пепе за Бруно Алвеш. Роналдо. Свободен е Вилиам Карвалио, именно към него е насочена топката. Двама обаче го атакуваха. Бруно Алвеш. Адриен върна. Сега централният бранител подава на Виериня. Ето, че футболистите на Петев като че ли започват да действат значително по-агресивно. Отърсиха се от първоначалното стъписване.